Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говорим за немски велосипед Штурмер Вертсига от 1956 година, който намерих в една плевня преди точно 2 години. Много малко информация има за самата марка в интернет. Ето, виждате състоянието, в което е велосипеда. Дизайна от 50-те години. Седалката тук. Ето тук звънеца, който още работи. Фарът, Bosch и другите части, които са били известни за 50-те и 60-те години. Знаете, за осветление Bosch, примерно в Германия, в свещи и така нататък в Италия, магнет Марели. Всяка държава си имала марка, която е била стандарт за техниката и било то за велосипеди, мотоциклети, мотопеди, автомобили и поддръжката. Вижте колко интересно е самото стопче отзаде, като на мотопедите, дизайна от 50-те години и багажника тук. Абсолютно всичко е оригинално на велосипеда. Няма нито една липса, динамо, от динамо до спирачки и той е с контра и с една предна спирачка. Късите кормила, които са били след войната, някои, нали, първите са лостови и това с една предна спирачка и с контра назад функционира колелото. Класика, абсолютна, в рядко, което може да се види в нашите ширини, защото марката е много малка фирма, много малка компания, която произвежда за кратко през големия бум през 50-те и 60-те години велосипеди. Кратко видео, исках да ви го представя, вече съм говорил за него и желая ви приятна събота и неделя, бъдете живи и здрави и когато измисля нещо ново, ще се включа пак. Довиждане от мен, поздрави от Мотовеси.